Автоматична машина за пълнене на пилешки сосове, сосове за месо, 12 глави. Напълно автоматичната машина за пълнене на сервобутала приема капацитет за пълнене на сервоуправление, точна точност и удобна настройка. Вносният PL си сътрудничи с интерфейс човек-машина с сензорен екран, оборудването работи стабилно и е лесно за работа. Шевна машина с двойна глава с две уплътнителни глави работи едновременно, а скоростта на запечатване е по-ефективна.